Връщаме се у нас. Масови проверки за поставени колани на задните седалки започват от днес. Акцията ще бъде до 13 март, а основната цел е да се намали броя на загиналите и ранените при катастрофи с поне 30%. Какви глоби ни очакват в репортажа на Мия Димитрова? Коланите на задната седалка често се оказват само един аксесуар към автомобила, който рядко влиза в употреба у нас. Статистиката сочи, че само между 3 и 5% от пътниците използват предпазната мярка. За сравнение, в Европа процентът е 85%. Служителите на Пътна полиция ще глобяват, ако пътниците на задните седалки не са сложили коланите, което за водача на автомобила ще коства 50 лева. 50 лева как ви се струва? Множко е. Вие слагате ли задните колани, когато возите? Слагат винаги. Вие слагате ли? Ако има отзад човек, ги слагаме. Санкции за шофьорите ще има и при липса на задължителното специално столче за деца. Черната статистика сочи, че у нас около 300 души загиват годишно, защото не са поставили колан на задната седалка. И още според данните, извън населените места вече 80% от шофьорите слагат колани, а в градовете 70%. Без санкции ще се разминат собствениците на автомобили, които нямат фабрично поставени колани на задните седалки. Това уточнение направиха от КАТ за зрителите на Здравей България. Ползването на обезопасителните колани е задължително за моторни превозни средства, които са оборудвани с такива колани. А тези, които не са оборудвани, са по-сигурни? След като фабрично моторното превозно средство не е оборудвано с колани, няма начин ние да въведем такова изискване, хората да ги оборудват. Тези водачи все пак са малцинство. Те са много малко на брой. Нека да погледнем мнозинството, тези, които имат колани на задните седалки. На Германия, например, и отне 20 години, за да свикнат дисциплинираните германци да си слагат коланите. 20 години германците си? 20 години трябваше германците да си създават културата за носене на колани, така че ние трябва да очакваме, че ще имаме един преходен период.